Здравейте, шампиончета! Здравейте и добре дошли в новото ми видео на Drag Racing Street, където днес ще правим отново акаунт ревю на един уникален акаунт. Предлагам просто започваме. Благодаря на момчето, което ми даде това доверие. Нека започваме. Първо имаме един Rolls Royce, виждаме, с хелънско ливари, стоково. Тук имаме един Aston Martin, прави го на F-Custom. Z4 G3 за сега. Тук имаме една Toyota Supra 80 Cabrio, напълно стокова, хашток, виждате, с хубаво ливари. Имаме BMW M3 E46, също стоково, не е пипано, не мисля, че момчето е тръгнало да го прави, щом стои така. Продължаваме с, не знам как се казва това, урочи, хашток, да не се излагам, не му знам името. Извинете. Chevrolet Opala SS, стоково също, J-Stock. Продължаваме с Moskvich 412 с уникалното ливари на Alphatec Performance. Поздрави на момчета, които гледат. Аз също съм привърженик към техният отбор. Аз съм и фен. Продължаваме с един Matiz Audi RS2 Avant. Виждаме, има някакви подобрения. Може би е трудно да го правим чето, но не е стигнал до никъде почти. Така, Lada 2111 L Street. Виждаме пипана. Нека да видим с Greenbook 19 части. Поздравления. Виждате, че момчето има адски много принти. Стабилни принти. Нека да пробваме. Той може да е full print, не, но не знам защо да не го прави. Така си е решил. Тя дори няма нитро. Виждам, че е с турбо. Ако не се лъжа, клас също се кара с чаржер, но не знам. Не карам и не съм се интересувал, честно казано. Да, отвратителни смени. То сигурно трябваше да го оставят повече да напърва. 9:50, отвратително време, но от мен това е. Така. M Street Subaru Forester с не знам това дали е новия двигател, 8 мисля, че беше новия. Макснато. Нека да го пробваме и него. Мисля, че не видя дали има нитро. Предполагам, да, има нитро. Чакам направо топ. Никога не съм карал такова. Не съм имал де. Фул направено. Опа, много бавно. Много избързах тук. С превключването. Да. 10:62. Отвратително време, но това мога. Така. M100 Lamborghini Urus с напълно стоково. Виждаме пипано до някъде до сини принти. Нищо специално. Ето и Ford Raptor. Това беше топовият. Това беше и все още е топовият двигател за последните за последния месец. Мисля, че не спомня кога точно вкараха. Subaru не е с този двигател, той е с рама още сигурно, защото той е 5.2. Продължаваме тук с All Custom, който е бил с Corvette, виждам, че 3.9. Не ме да карам, няма смисъл, била е остава на Full Custom. Виждам, тук има още една All Custom с уникално ливари. Chevrolet Corvette без сток, 2276 конски сили. Нека да го пуснем. Преди съм имал такова. Бях дигнал до 2000 коня някъде и после не знам какво стана с него.
Нито се сещам как се караше, това беше наистина много давно. Ти, които са следали YouTube канала ми още от първоначално, тогава бях чул видео за неговите настройки. Никаква идея с него как се кара. В момента превключвам. Да. И... каквото толкова. 10:40. И едно. Почти. Малко съм хремовичък. Така. Nissan 2000 GTR 71. Напълно стоково, без сток, не е пипано. Същата кола е Dodge Charger Pursuit. Виждаме, повечето хора имат заради сирените. Има две сирени, мен лично колата ми харесва, но не съм се борил за нея. Subaru BRZ ST13 S-Custom Full Set. Нека да пробваме. Имам същото, абсолютно същото, фулсетното. Обаче в момента го карам за Team Competition с настройки. И ако искате такива настройки за Team Competition, за Full Set Subaru и за Priora, които стават да се... тук трябваше да го изчакам. Да може да успеете да дигнете черен ранг, може да влезете в официалния български Discord сервер на играта. Лично аз бих оставил линк, но разбрах, че има проблем с линковете и докато разреши не мога да оставя линк, мога просто да ви препоръчам да отидете в канала на Volga Machine. Тук някъде ще ви оставя неговия канал, той може да ви насочи по... Мисля, че той оставя, пък ако не оставя и той, отивате при Иво или при ванката и просто влизате в сервера за поне ванката. Знам, че под всяко негово видео има и за неговия Discord сервер, и за българския Discord сервер линк. Така, нека да продължаваме. Lamborghini Diablo, пълно стоково, S-Stock, не е пипано. Не знам как се казва това, Twin Turbo, S-Stock. Audi R8 Spider. Преди беше топ в G-Stock, да, но за жалост го изместиха. После беше топ в Air и оттам мисля, че да, оттам е новата зондата. Го изместиха за жалост, че беше хубава кола. Ferrari Portofino са напълно стоково, не е пипано. Още едно такова. Ето това, Pagani Zonda. То също е, де-факто то е топът в момента и стоково. Мисля, че около 5000 коня. Така. Mazda MX-5 Full Set Tesla с двигател от Viper. Нека да го пробваме, не съм карал такова. Като цяло те клас не съм карал, откато е вкаран. Между другото, да поговорим малко за бъдещето на този канал. Скоро време ще почна да качвам и други видеа, които ще са основно моят бизнес, който се питам да развивам с моите приятели. Продължаваме с видеото. Тук имаме Dodge Viper 2009 година, напълно стоково. Да. Мисля, да го пробваме, няма да бъде интересно. Ford GT, напълно стоково, 272 коня, тесток, също няма да бъде интересно. Не знам какво е това, B2, тесток, също Влад за 2101 с уникалното ливари на Шароти. Благодаря на момчетата. Още една Лада, други Лади и Лада VFTS. Почти фул. Нека да пробваме. Не съм карал такава и ще бъде малко по-трудно, но каквото игра не дам, това няма да е от значение.
След ще избие шайбата докато си. И така още някаква специфика в карането, но не знам какво беше точно. И затова е много по-трудно да я карам. Така, тук виждате имаме Golf 2 GTI с толкова аудиокулатор 80. Такива аудиокулатор 80 стоково и двигателят на стоков. Но е топов. Като цяло колата е хубава, но аз не я карам. Не имам такава. Ford Focus, стоково десток, Toyota Supra A90. Купето е топово за N-клас. Двигателят е топово за D-Swap. Mitsubishi Galant е сток. Mercedes A124 320, също стоково, Lexus стоков, Audi A8, 6-литровото е в сток, виждате, подготвено за 350 Stage, мисля, че BMW E38 750i с ливърто на Street Legion, наистина много добър тим. Вторият тим, в който съм, нали, това е бил вторият тим, най-добър, в който съм бил. И се връщаме на Rolls-Royce. Продължаваме с инвентарът, защото знам, че това момче има един уникален инвентар. Тук има 10 000 неща и това да ги минало на стойност 1 500 000 и 3100 зелени. Кутиите да може да ги амокне. Еми, направо бижу. Си сложа на тапет. Направим скриншот да си го сложа на тапет. Принтите да има е положението. Сигурно две коли мога да седнеш. Не знам. Има един двигател VFTS, Bentley Continental и 5 двигателя Audi RS7. Някаква схема има тук. Ресурс много. 2 милиона зелени, 14 и 800 сини, зелени, 2 милиона жълти, 30 600 гориво в купони, 15 000 турбо и 8000 в XP. И като да, това беше ревюто на акаунта. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и чакайте новите видеа, защото идват наистина много нови видеа. Ще има много ревюто още. Чао и до нови срещи!